Вярват вашите родители, че нашето общество, вие всички сте част. Официално бе открита новата сграда на Центъра за социална рехабилитация и интеграция за деца с специални потребности от 3 до 18 години Слънчице в Несебър. Церемонията започна с тържествен водосвет, отслужен от отец Петър от храм Свето Успение Богородично, след което децата от общински детски комплекс Несебър поздравиха публиката с няколко музикални изпълнения. Събитието уважи нейно превъзходителство Юдит Ланг, извънреден и пълномощен посланик на Република Унгария в България, която остана впечатлена от условията в новата сграда и сподели, че в този център децата ще имат възможност да се интегрират по-добре към обществото. Кметът на Несебър Николай Димитров каза, че отношението към децата със специални потребности е оценка за зрелостта на гражданското ни общество. Центърът, който е изцяло финансиран от община Несебър, се намира на улица Струма 14 и разполага с рехабилитационен, логопедичен и психологичен кабинет, както и с зала за отмора и релакс на децата.